Ехо! Ама аз снимам. Какво, ма? Айде цъфка! Айде дайте цъфка! Да, са такива. Детски работи. Мога да пребия пред Айде. Не съм Майк Тайсън срещу сухопаст. Къде си, бе, Мъри? Мърчо! Ела кака? А ти ли си ми взела запалката сутринта? Нямам запалката. Не може да ми кажеш. Махни се! Искам да си дам запалка си. Уху! Така ми остави, иска, да. А Мърти нямаш някакви презареждащи, бе? Защо не ги ползваш? Защото няма да